Cão acrostar, se há um jogo que é tão, nisso não se esquina, mas se não tuvaram se rodiam nesse momento, porque o tenho divo se o tuvarem rodiam nesse. Такия елит. Те в България май ги продават такива елит. Това е много халенце, такова ги сглобяват. Иначе много готино, пакетирани уникално. Аз нямам идея къде се забих. Слушам навигацията. Ай, идвай, идвай насам. Тук могат да влезат. Те се помотват. Ема, няма. Това с кои чакам, те няма спрат цял ден да идват, цяла нощ. Като гледам какъв е пътя на навигацията, скидате ли от този зигзага? Това че па е много красиво да му се наведи. Тук е спускане. Сега ти тъмно, обаче всичко се скива на камерата, гледам. Пригответе се да влезете в колелото след 300 метра и вземете втория изход. Хладилници, добре, че са лекички. След 100 метра влезте в колелото и вземете втория изход. Ега ти кръглото се направи тя. Обаче трябва да го заобиколиш така, иначе ще го взема по-български. Не знам дали ще се скива тази къщичка. Отдай имаше много готини къщи и беше малко по-светло, една идея по-светло. Пригответе се да влезете в колелото след 340 метра. Уникална къща. Страшно. Палмите. Много як. Откъде ме прекара, шо не си гледах картата? В смисъл аз нямам карта, имам за Северна Италия атлас. Иначе тук за Южна не, ама може да отворя на навигацията. Като гледам пътя какво прави, това не е нормално нещо. Монте Фалционе се казва това село. Уау! Скит. Домна Чиара се казва това имение. Това оградка има.
дупките емблема на някакво женско лице. Някакви си ромашки къщенца. Скито пътя, какво прави тук? Мога да си скиваш задния номер. Ряд и на моторна спирачка и гумите, чувате ли как влачат? Така, 6 часа и 10 минути е, 18 и 10. Нищо не се скива вече. Айде, бандите.